Какъв прекрасен ден! И си имам мартенички. Като виждам така по празниците, пожелания навсякъде ми става много добре. Я да взема и аз да чиститя. Все пак скоро ще цъфнат цветята. Аз не искам да съм лайкучка. Много съм забавен. А защо си говоря сам? Ало. Ало, брат, не е специален ден. Да, за пръв път 29 от 4 години. Много яко. Човек, днес е първи. Оу, да. Честита баба Марта. Честита. Много мартеници ми получи. 2-3, нищо особено. Да, то и аз получих 2. Важно е да има кой да ти ги даде, нали? То обичая е важен. Голям обичай. Те повечето мартеници да идват от Китай. Те китайците много знаят за какви обичаи са. Да. Поне ще ги носим, докато не видим някоя птица, нали? Да, то миналата година загубих моята на втория ден. Дано изчакам до третия този път. Поне като ги видим, ще знаем, че пролета е дошла. Ти пак, тя дойде преди седмици. Да. Аз за каквото се обаждах. Да. Ще излизаме по-късно на центъра, нали? Да. Няма да мога да идвам, понеже ягодите вече минаха и имаме да събираме череши на село. Добре. Чао. Трябва да ида до магазина. Къде ми е мартеницата? Голям процент от българските ученици не знаят историите за баба Марта. Българите знаят ли какво празнуват? Днес в Разград петокласници от школата по изобразително изкуство към Центъра за работа с деца украсиха за първия пролетен празник, 1 март, дървото на Европа, което се намира в градската градина между часовниковата кула и окръжния съд. Големите красиви символи на пролетта са изработени от самите ученици с пожелания за весели пролетни празници. Ще си я запася, докато не видя някоя птица.